Гласувах за една спокойна и уредена държава. Гласувах за моите деца, за моите близки, за всички, които искат да живеят в България и тя да застане до тях. Каква беше предизборната кампания според вас? Аз се стараех заедно с другите участници от листата БСП за България за мой 8-ми многомандатен избирателен район да бъдем позитивни, да убедим хората, че е нужна промяна и мисля, че успяхме да се видим с хиляди доброжанци, които ни повярваха. Как ще протече днешният ви ден? Натоварен. Гласувам рано сутринта и потом за София. Съм част от националния предизборен щаб като заместник-председател и имаме притеснение, че след обедните часове ще се провокира активност. Затова ще се опитаме заедно с тези, които са ангажирани в изборния ден, да обезпечим максимално честността на вота. Кога добруджанци могат да ви очакват отново тук? Съвсем скоро. Вероятно, в момента, в който се структурира Народното събрание, знаем какво са решили българските граждани и след това разговорите с политическите сили, ще дам и отчет за това, което се случва след изборния ден.